Здравейте отново на всички. Бързо видео, понеже пак е доста интересно на пазара на криптовалутите и пак ще се кажа моето мнение, без гаранция, че съм прав. Все пак говорим за пари, говорим за сериозни неща. Има всякакви хора, хора, които са all in, много лесно, прибързват, нямат търпение. Ако го правят, да не е на базата на моите видеа, аз просто се споделям моето мнение. Според мен в момента съвсем трезво погледнато, повечето хора гледат краткосрочните графики 30-минутна, 15-минутна, 1-часова, 2-часова, 4-часова. Всичко на по-краткосрочна графика изглежда много бериш и много страшно. И наистина повечето хора нямат настроение, сентимента е отрицателен и се очаква голям дъмп. А, все пак, по-голямата тежест винаги обаче се дава на дългосрочните графики, тридневна, едноседмична и месечна графика, където все още сме в Булмаркет, все още сме над всички межър по сериозни moving average линии. И според мен това, което се случва в момента, пак без гаранция, че съм прав, лично мое мнение е изтръскване на weak на ръцете, които не са сериозно, не са сериозните беливари в блокчейн, в крипто, Купили са тук в бързото изкачване нагоре, купили са в емоцията и в момента пак емоцията на страх им играе лоша шега. И лично според мен, ако продадат сега, лично те ще създадат следващото фомо нагоре, защото ако продадат сега, дават това, което имат и когато цената тръгне в един момент, когато според мен поне, когато умните пари накупят тази корекция, и пак тръгнем нагоре, пак ще се създаде такова фомо и пак хората, които сега са продали, тогава ще купуват. Това се е лично мое мнение. В предните видеа показвах на тридневна графика 50 moving average линията. Вижте, дългосрочно просто до сега трябваше доста търпение да изчакаме да я тестваме тази линия. Сега лично според мен биткоин е на саппорт и следващите дни, особено до края на седмицата, понеже затваряме и седмичен и месечен кендал тази седмица, месечния мисля, че е в понеделник, наистина доста неща ще станат ясни до края на седмицата, но лично според мен в момента се случва изтръскване на тези хора, които наистина не са готови за това, което предстои според мен и умните пари се възползват от цялото това нещо и им купуват техните бройки биткоини и след това ще изпратят цената отново нагоре. Ако видим RSI индикатора, не съм пак казвам много голям анализатор с много знания, просто до някъде имам чувство, че усещам как работи пазара, понеже го следя от вече доста години и цялостното настроение, всичко нагледал съм се на тези дъмпове, пъмпове, Наглел uh, Нагледал съм се на хора, които крещят ламбо или пък тук крещят, че не, чакат, не, чака голям дъмп. Естествено, трябва да гледаме да имаме и някакви знания, не само психологията, понеже тук психологията, тук знаем, че сме в булмаркет. Тук обаче знаем, че сме в бер. И въпреки, че тук има хора, които крещят за изкачване нагоре, знаем, че сме над под тази moving линия и докато ни я пробием, няма как да кажем, че сме в булмаркет. Не само психологията и знанията, но като цяло основно, без да съм голям специалист, си споделям моето мнение. Пак всеки може да хареса видеото, ако му е полезно, или да не го хареса, да знам да не си губя времето. Но лично според мен по основните индикатори, ако гледаме, и по-простичко, ако гледаме на, на нещата като цяло, да. Тук сме в момента в триъгълник. Може да е симетричен, може да е десендинг, може да излезем надолу, но докато не пробием тези линии в случая 50 на 3 дневно или 20 седмичната или 21 EMA или EMA, няма голяма разлика, нищо не се е променило. Просто сме на саппорт и лично според мен сме възможно за покупки. Вече ако ги пробиме с волюм, паднем надолу, тогава изпадаме в ново състояние. Има различно поведение на цената и можем да говорим, че сме в нещо различно от предния булмаркет. Но до тогава няма смисъл да, да го обсъждаме. Ако случайно стане, да, тогава пак ще направя ново видео, ще видим какво точно се е случило. Но до тогава, много по-логично за мен е в момента да става изтръскване на тези хора, които не са сигурни в инвестицията си и просто умните пари да се възползват или умните инвеститори да се възползват от, от това нещо. Ако погледнем RSI, на тридневна графика отново, вижте на какво ниво сме, вижте целият bull market, до кое ниво слиза най-много цената и че е много добра възможност за покупка, вижте на какво ниво сме в момента. Вижте на bear market, колко много по-надолу сме били, когато сме вече over over sold е било дъното. Всичко това можем да си го направим този извод, когато е минало. Естествено, тук в самия момент, пак е било много несигурно, но лично според мен сега е много по-логична покупка дори и от тук. Понеже тук не знаем, че това е дъното, не знаем, че ще пробием тази линия, а в момента сме точно на първия сериозен тест на първия сериозен саппорт по време на този булмаркет. Чисто логично пак, ако трезво гледаме на графиката, в повечето случаи биткоин, докато е в булмаркет, се задържа много по-дълго, отколкото е в беармаркет в цялата 10-11 близо годишна история на биткоин, много по-дълго цената се изкачва нагоре, отколкото да пада. И лично според мен продавачите в цялата предна година са изморени вече. Повечето хора, които са продали, според мен са, които са искали да продадат, са продали. От тук нататък би трябвало, би трябвало, пак няма гаранция, но би трябвало купувачите да контролират нещата от тук нататък. И просто това да е първия сериозен тест за тях. И от тук нататък, лично според мен, ако не пробием надолу и не затворим по-сериозно, трябва да продължим нагоре. Въпреки, че много сериозни анализатори подсказват, че можем да падаме от тук нататък, повечето хора в момента си мислят, че ще падаме, но пазара не трябва да забравяме, че работи по този начин, че да предсака повечето хора. А повечето хора в момента си мислят, че ще паднем надолу. Чисто психологически няма как ние да слушаме тези анализатори, които следим, да следим в Twitter настроението какво е, в Ютуб, какво е настроението и да правим пари. Просто логично е да правим обратно на повечето хора. В момента аз лично съм изненадан, че повечето хора са толкова берещ настроен, но лично според мен това е по-добре. Бих бил много по-притеснен, ако сме на тази ситуация в момента и всички бяха булиш. И всички очакваха скок в цената, покачване от тук нататък. Тогава, честно казвам, ще, ще, да ми бъде много по-притеснен, отколкото сега. Това е моето кратко мнение. Пак, ако е полезно за някой, добре, ако не, може да деслайкне да и да знам за бъдеще да не се занимавам. Това е от мен за днес. Приятна вечер на всички. Поздрави и до скоро, до следващия път.